Витали Дарастелия, Сау Сванадзе, Тенгис Кулакбелите, Владимир Кусеви, Давид Сипиани, да Рама Шенгелия. Това е Рама Шенгелия, Кадако да Давид Сипиан, да дайство ес матч. Тумата гонди супроси Сърхнелигаса с Вацлав Ежеги, ходо мисита на шепте Клемес Весер Хоби. Или си лирамо са гонди супроси Сърхнели, така че го знам са проболи Сърхнели, спорти са сади модера халкарци. Гонди супроси, така че го знам са проболи Сърхнели, спорти са сади гахия садияни, Сърхнелеби, така че го знам са проболи Сърхнели, спорти са сади сен го годиваде, да стае пешори со Ласи, спорти са сади и вино дия. Тът Тавит и Пиян купали Дархан Тапчат. Серия Хелиба да вкладатма! Да, Шехо Адрис. Метро Амет е Тудзен. Тумар Тагун Визгари га да уча Ашкара Гол. Визгари Дара Селия. Не си упрочи да увъзгал, да ви трепел. И бия ни. Го става Марджни. Да, шо да мгомари оба тази улица. Да, ма става лица. Ахло Манзели да. Това е лице. Това е ни сте читави се пияни, тази ще е за вратаприо, да тим Шенгелия Марсен, Марсен Гусееви. Там е там ще му спи целеви. Гусееви там ще гарен гъмори баши по хъбо, да сторат мои са хва. Костава Ромар Гадазо, да. Слана зе. Еви. Тауридатма! Ари! Тенгис Сулакуелидзе! Ед Моста Шехо Едрис от Саме от Хатузе. Нах Едган Мограби. Усел Мачаму от Ода. Магал Настом Ши Тенгис Сулакуелидзе. Зуста да Арта Тавис. Да Ангари Шигаста Ерсис Нол. Ед Буртига и Денат Филиктон там Мервен Омер Ма Тенгис Сулакуелидзе. Заяви Сулахвелите да Пейнолди Гунди Кари Пате. Ерфит Ноли. Чагашвили. Шенгелия, чеба мега стабилки са Джунгоне, ама дакма! Сари Али Кари Дангангу, Колон Диотел, Муртелел Гурти. Иде Верхел гада уча Пейнорди, Сунди Скари, гол само шо ставазе. Гуцаеви, шам дек ставит га му окбувен. Дакма! Да самаш гарет го морој баб, ниш да ти мам хаќа. Есте баш ја ходрис нивел на хеврис. Отста мерве, сузде ерти снолит, ин спирис ели пелу селе биарија, ќе ќе робит есте ерца дерти гурди га делилија. Тенгис, лапели ти смије. Саубар има зером две спилиси динамовата гунди сметоке, кони континентис. Ertherti uzveri si ka glubo gundi, alba se medica. Eto se da meni je Davlos, Urtan Rene Noteni, da me srce te numeri Jan van Dejseni. Ulo meni da alkam sama tako više mi. Jer je samo še skarga. Мекаре стар. Ухаши само и стапи джари те бие. Волан бие ли правил целеви. Таджи торе самито ми и джра джипу. Их сада се трода пари мохта. И твоја ли ще нишме ми дари га. Волан бие ли е сега спил цели правил целеви на Симар. Да понадели на Монавка. Само ще остави се бие. Ето е на Патлан Мореви. Трога не се смела период. Ще ми замаше Волан бие лема. Мушта спирисал са го лицал с бъдеше. Това се отговори оба Дакма! Ари! Владимир Дусаев, ям гадан или голи Сантони. Голи Сави сме го бребит. Даре му тоши ям мушта сулам да сме. Сам изган на лобаши. Ей, мисите си шемдек, дал се страпат.
გაიტანეს დოლი ფილისელებმა, მარჯვენა ფრიდან ჩამოაწოდეს ნეკარის საჯარი მუსინა ხასთან და ვლადიმერ ბუსევი, რომელსაც ხედავთ ჩვენს ეკრანებზე, არც ისე იოლი მდგომარეობიდან აგზავნის ბურთს ჰოლანდიელთა გუნდის კარისპადეში. 2-0 მატჩის 31-ე წუთი, ბურთი კი გადანილია 29-ე წუთზე. აქვე გაისმის საჯის არბიტრის ერიკ ფრის ნიქსონის საწვერის მას, რომელიც გვაოცნებს, რომ დამთავრდა შეხვედრის პირველი ნახევარი. დამთავრდა იგი თბილისის დინამოსთან გამარჯვებით თბილისში 2-0.